Цял ден живеех с ужаса от момента, когато ще ми извика последното лека нощ от антрето и легнала в леглото, ще чуя как се хлопва външната врата. Трябва да се бъде със стената. Апартаментът гърмеше в мен с тишината си. Тъмните ъгли, биещото сърце. Накрая побягвам в банята, заключвам вратата и въздъхвам с облегчение. Спомням си само това, което остави най-дълбоки следи у мен. А именно чувството на изолация, което ме травмираше. Проумях, че човек носи съдбата в себе си. Че тя не зависи от подобни провали или победи. Трябва да мина време, за да осъзнаеш това. Да отвориш сърцето си за скръпта. И да я приемеш като част от живота. От развитието. Промяната.